В днешното видео цял ден ще се храня на бензиностанции. Криската ще си търси ядене само от вендинг машини, а брат ми Анди ще консумира единствено фастфуд. Гледай до края видеото, за да разбереш кой ще бъде най-предсакан от този експеримент, в който всеки от нас ще промени хранителния си режим за 24 часа. Закуска, обяд и вечеря. Преди да започнем с видеото, искам да благодарим на всички, които вече си поръчаха нашата чисто нова трилогия през ключалката, за която тази седмица имахте възможност да ни задавате въпроси в Instagram, на които ще получите отговор в самия край на това видео. Преди това ви напомням, че можете да поръчате трилогията през линка долу в описанието през сайта на Sunday Habit. Периода на предварителни поръчки ще продължи до 20 ноември, а всеки поръчал до тогава ще получи всяка книга лично подписана от нейния автор, с бонус картичка с автографи от мен и Крис, както и книгоразделител Златен ключ. Трилогията може да поръчате и в комплект с новия ни приключенски фентази дизайн. Аз откакто я имам тази тениска, не спирам да я нося. А сега изненада, в следващия един месец превземаме канала на Studio Queens, като ще направим 3 криеници и една гоненица. Бягай бързо да се абонираш за канала, за да не изпуснеш 4-те видеа, защото станаха супер готини. Преди училище ще отида до Макдоналдса и ще закуся. И ще си сложа Макдоналдс в кутията за обяд. В момента часът е 7:05. Отиваме към Макдоналдс, който между другото ни е на път към училище, което е супер. Джънкфуд не съм ял тази много време. Дори не знам какво си поръчам. Нямам никой да какво харесвах от Макдоналдс. Ще трябва да ходя до лавките в училище, откъдето ще гледам. Ако мога да снимам, да снимам с телефон, не казвайте на учител. Наближаваме, ако не сте късогледи като мен, ще видите, че тук има OMV, а пък ето там се вижда логото на Макдоналдс. Атака! И пристигаме! Толкова рано, буквално знам, че само Макдоналдс има 24 часа. Здравейте! Ехо! 75 years later. Мерси, ето го! Това е моята училищна закуска и обяд. Ето какво имаме. Два пти големи картофи и два сандвича. Още от малък съм се научил винаги първо да ям картофите. Ще започваме с картофите. Много е топло, май. И сега е време за ето това. Перфектна снимка. Но ми интересно как ще реагира Ванко. О, не, той го видя! О, не! Ма той ще мисли, че се шегувам. Каква е тази закуска? Ало, Ванко, хареса ли ти закуската ми? Много е добре, но ме трябваше майонеза. В момента снимам 24 часа и ям джънк фуд. В кутията ми за обяд ще видиш само джънк фуд. То след един ден джънк фуд, после няма да цели джънк фуд въобще. В името на видеото няма драма. В името на контента. Ето какво имаме. Картофи, които ще изям сега. Още едни картофи, които обаче може би ще отидат за кутията. Това би трябвало да е мак чикън. Отива за кутията. И ето това тук е мак фиш, който е за закуска. Изпратихме следващата част от нашата закуска. А, той веднага го видя. Така ми харесваш. Усещам, че си зареден. Е, така те искам. Постоянно. О, не! Е, вижте Ванко и той почва ме пранква. Време за джунк фуд. Този тлъст бургер. Айде, атака! Много здравословно! Вкусна е наистина храната. Ма това е целта! Това е целта на тази храна, да е вкусна. Айде да ви зарибе! Днеска с този чит ще изкъртиш железата в залата. Ще имаш пауър. Ванко каза, че съм много силен. Като усещам на къде върват нещата, мисля, че няма ми стигна закуската, така че... Време е за втория сандвич, защото още съм гладен. Мак чикън! Бей хаса! Кво ми правят Дани и Крис ми? Хора, тук ще усетих. До училище има буквално една сладкарничка, от която всеки ден си купувах по 2 скалички. Не съм ял скалички от адски много време. И сега е момента! Сега е времето! Скаличките да се завърнат! Да! Почти пристигаме на училище, между другото остават ми 10 минути, докато ми почне първи час, така че да се надяваме, че няма закъснем. Еми хора, аз стигнах на училище, взимам си последните картофи, взимам си чантата, взимам си водата и се умитам. Така че, айде! 2 hours later. И хора, добро утро! В момента е 9 сутринта, а пред мен...
както може да видите, е първата бензиностанция, която ще посетим за закуска. Лукойл. Я да видим какво ще си изберем от тук. О, вижте, вече виждам на витрините комплекти за закуска. Айде слизаме. Елате да видим, хора, какви предложения има още тук отвънка на витрините. Баница, круасанче и кафенце. Между другото, много ми се пие кафе. Задължително кафето ще присъства в моята закуска. О, тук имаме и хот-доци. Мъфин с шоколадов донат. Добре, има разнообразие. Сега да видим на мен какво ми се хапва най-много. Аре, близо. Вече имаме закуска. Охо, освен закуска си имаме и компания. Сядам да е тази готина котка. Тя днеска ще ми прави компания по време на закуска. Здрасти, коте. Надявам се нямаш против да седна тук до тебе. Ще пиеме хлеще. Имам хот-дог, кафенце и ето тук круасан с шоколад. Добро утро, приятели. Буквално станах преди 20 минути. Облекох се и трябваше да излезна, защото е време за закуска. Разбира се, от вендинг машина. Отиваме към едно много интересно място, където е буквално като мини магазин, в който има няколко вендинг машини. Първото нещо, което ще направя, е да отпия от кафето, защото имам нужда да се събуда. Мале, тия кафето обаче много ме дразни, че ги правят винаги супер горещи. Направо ще се изгоря на чашата, хора. Ще се опитам да отпия. Защо винаги кафетата по бензиностанциите трябва да са толкова горещи? Не може да го направите, за да мога да го пия. В момента сме на мястото, откъдето ще закусвам. И нека влезем вътре да видим какво има. Оу, какво? Буквално това е цял магазин с вендинг машини. Погледнете колко вендинг машини има навсякъде около мен. Това кафе го оставям малко да изстине и ще пия фреш. О, обожавам фреш от портокал. Започваме с първата вендинг машина, в която така като гледам има буквално вино и някакви ядки. Добре, определено няма да бъда от тази вендинг машина. Тук отляво пък има всевъзможни напитки. Баунтита? Какви са тия работи, бе? Тук има някакви алкохоли или пък бира. Тук има някакви интересни снакове. Още различни вредни неща, които според мен не са добри за закуска. Моля ви, няма ли някой сандвич, бе? Чипсове? Този мажорът изглежда добре. Круасана е много добър. Много ми е интересно в момента Криската какво яде от вендинг машините. И... О, о, има сандвичи! Ето ги! Да! Този магазин работи по много интересен начин и сега ще ви покажа. Ето тук е този голям терминал, от който можем да си изберем от всяка една вендинг машина каквото си поискаме. Ето, приятели, това са сандвичите, от които мога да си взема. Няма да остана гладен, поне за закуска ще мога да хапна нещо. Ще го натиснем да си го изберем. Айде, дай ми сандвича. Ето го! Дай ми храната. И ето ми я закуската за деня, приятели. Този сандвич. Айде сега си вземем и нещо за пиене. Тъй като знаете, че съм най-бавно ядящия човек, ще трябва да си доям закуската в колата, защото иначе си закъснея за срещата. А и това горещо кафе, 15 минути по-късно, все още не мога да се пие. Аз в момента като го държа, имам чувство, че ми изгаря ръката само през чашата. Намерих сокче, каприсън. Айде, ще си го вземе. Вече официално срещнах първият си проблем. Машината ми отказа да даде сокчето и ми взе парите. Добре, аз си купа нещо друго, айде. Ще си взема една вода. Машината отива, взима ми водата и сега откъде... А, ето тук ще си я взема. Добре, отвори се, отвори се. Yes! Успях да си взема закуска. Така, баварски хот-дог с кетчуп. Нека да го пробвам. Мой, добре, доволен съм от днешната закуска. Отворих сандвича, изглежда по този супер изкуствен начин. 3, 2, 1. Не е зле като цяло, макар и супер изкуствен. Аз сега отивам да работя, да си върша задачите и ще се видим обратно за обяд. Meanwhile. Какво става, приятели? В момента ми свършиха първите 2 часа, което означава, че е време за междинната закуска. 7 days mini кръвсани. Много вкусно. 3 hours later. О,
хора, какво става? Така, до сега обработвах новото видео за този петък, обаче вече съм супер гладен. И, за съжаление, не мога да си поръчам нищо вкъщи, не мога да си изготвя, нищо не мога да направя, а трябва са да стана и да отивам към някоя бензиностанция, за да си търса храна. Чувствам се като някакъв праисторически човек, дето са трябва да пусне пещерата и да ходи да дири храна. Някъде да диря някоя бензиностанция. Да отиваме да търсиме плячка. А между другото, хора, искам да видите колко е готин новия мърч, който върви в комплект с новите ни три книги, нашата приключенска трилогия. Погледнете това, буквално вече ми е любимата тениска с трите талисмана, огнения феникс, бухала и акулата. Ако и вие искате да имате от този супер готин дизайн, поръчвайте трите ни книги през линка до описанието. В момента тече периода на предварителни поръчки до 20 ноември. Поръчвайте! В днешното видео искам да посетя три различни бензиностанции. Вече бяхме на Лукойл и сега отиваме на OMV. В момента, приятели, се намирам на пратера, където ще бъде моят обяд от вендинг машина. Почти съм сигурен, че тук има една много интересна вендинг машина, която предлага топла храна. Така, хора, добре закусихме в бензиностанция Лукойл, сега отиваме да обядваме в OMV, да видим тук какво ще има за хапване. Айде след мен! Здравейте! Това, което ял, както видяхте, бяха едни кръвсани и това ми е всичко и в момента пак умирам от глад. Сега, приятели, отивам на фризьор, след това съм на фитнес и сега, докато отивам към фризьора, ще си поръчам кентки, които да ми доставят в фризьорския салон. В момента се приближаваме към тази вендинг машина или, както виждам, няколко вендинг машини. Погледнете! Бистро бокс! Цялото това са големи вендинг машини. И сега ще видим какво има тук. Ето ни, качваме се, тук има някакви крави. Обаче ето ги вендинг машините точно зад мен. Ето, погледнете. Тук има се възможни неща за пиене, има вендинг машина за кафе, има вендинг машина за някакви сладки работи. Ето някакви снакчета. О, мага, погледнете, дори има и донат. Ще мога да си хапна нещо нормално. Добре, че пратера има такива уникални вендинг машини. Хора, тоя път реших да си избера всичките ми храни в един цвят. За съжаление, разнообразието от храна в бензиностанциите не е огромно. На закуска хот-дог, сега сандвич. Предпочитам, ако можеш да хапна някоя супичка. Хора, вкарайте малко салатки в тия бензиностанции, бе. То не може само така суха храна и някакви шоколади тук. Ама какво да се прави? Днешния ден е експеримент. Отиваме в салона. Йоу! Още неща за пиене, а точно до тях се намира ето това. Вендинг машина, която прави пица за 100 секунди. Това ще бъде моят обяд днес. Надяваме се тази пица да е вкусна. Има пица с сирене, има салами, шунка и люта пица. Избрах си пица с шунка, да видим как ще я сготви тази вендинг машина. Ето ги пиците къде се намират в момента вътре. Изглежда, че са замразени. Вземи парите! Ето тук си купуваме пицата. Пицата ми се готви в момента! Ето я пицата! Между другото ме попитаха, искаш ли стандартен или голям сандвич XL. И аз веднага казах XL. Погледнете колко грамаден сандвич с пилешко. Ето, хенткито най-накрая дойде. Хора, аз момента опитвам си пускам дълга коса и просто трябваше да се оформи малко. Ето водичката! Това ще е толкова леко, бе. Хора, кем е хенткито? Ето това е механизма, който в момента прави нещо с пицата ми. Не знам какво я прави.
Ти остават 20 секунди и пицата ми ще бъде готова. Нямам търпение просто да я опитам. А след това ще си вземем и нещо за пиене. Това е сокче с праскова, лайан с фъстъчено масло. Между другото никога не съм го опитвал, това е някакъв нов лайан. Цялата храна се опитах да си я избера в един цвят оранжево. Са сандвича мина за кафяво оранже, паре стира. Фото ще да е със сигурност. Съм доста по-добре от Криси, защото Криската с тия вендинг машини е него, не го знам какво прави цял ден. Ето я, пицата в момента ще е готова, приятели. Ето, погледнете, това е моята пица. С това ли трябва да я вземат? Хора, погледнете, имам си обяд. Ето я пицата. Айде да пробваме тази пица от вендинг машина. Пицата е хубава! Не мога да повярвам! Доста добра пица като за 3 евро от вендинг машина. Царвицата е тук, но... Какво е това? Защо има две филета? Ма нали аз им поръчах? Царвица, два стрипс. Оле, аз съм идиот. Аз вместо стрит боксове, които са две филенца и картофки, съм им поръчал два стрипса, които са две фи... Еми, два стрипса ще дадем явно. И царевица. Де дори сол нямам за нея. Я видим сандвича. Абе, в този сандвич има и някакво топено сиране, бе. Иначе сандвич е вкусен. И най-важното, че е затоплен. Вижте какъв е пухкав в сандвича. Уникални филета. Но само две, това е проблема. Само два стрипса! Айде, чао, чао! Беше ми приятно! Чао, чао! Даже фенове тук във Виена срещнах. Приятели, върнахме се при тази вендинг машина, от която трябва да си взема нещо за пиене и смятам да си взема ето този студен чай. Ето го! Взимам и студения чай! И най-накрая ще мога да пия на нещо. Айде! Мале, къде трябва бръкна, бе? Добре. Ето, имаме си студен чай. И само искам хора да ви насоча вниманието към това колко храната, която съм си купил, ми пасва на мърча. Гледайте. Тук малко ще скрием акулата, защото си на храна нямам. Очаквах да е много по-зле вендинг машината. Гледайте до край, за да видите каква ще бъде и вечерята ми. Насогваме! Оставяме и сокчето и десерта. Я да го пробвам тоя лайан с фъстъчено масло, бе. Никога не съм пробвал лайан с фъстъчено масло, ето го. Ето го, виждало. Но е вкусен, бе. Я да видим в комбинация с сокчето. След тази пица, която ядох за обяд, е време да си вземе и лек десерт. Затова ще си взема шоколадов донат. Хора, този донът е много вкусен, бе! Аз си мислех в началото на това видео, че няма да ям абсолютно нищо, но пратерът буквално ме спаси. Хапвам си този донът, Милка, и нека потърсим място, където да вечерям. Какво става, хора? В момента ще взема Събуей. Цял ден мисля как искам да млада Събуей, човек, и в момента ще ядем Събуей. Тя препоръча да ядем Събуей. По-хелти е. 30 см, една калорийна бомба. 30 см. По такия си падаш, нали? Алекс си пада по такия. Бегай, бе. Такова ще кадъра. Аз съм кадъра. Добре. Да. Що ме копираш, бе? Буквално ти си взе след мен. Буквално ме копираш. Буквално не аз слушайте. Боже, не малето се разпадна. Бой. Алекси, тя е на чилинч. Какво? А не, аз просто сям така вредно. Постоянно, 24/7. Моето обикаляне по бензиностанциите продължава и по нощите. Днеска е супер странен ден. Огладнея ли? Аз знам, че просто трябва да напусна дома и да тръгна да пътешествам с количката и да си търся храна по бензиностанциите, хора. Просто гръмна. В момента съм уморен. Обработвах видеа, ходих по разни срещи, напред-назад имах работа и всякво. Отивам пак на бензиностанция да вечерям. Айде да влизаме и да тръгваме. Не искам повече да ходя по бензиностанции. Писна ми. Са, кво ще ям, братче? Некои чипси с китълс ли ще вечерям? Кво ще ям? Помбер. Ей, сега ще звън на Криската го видя. Той пък кво ще вечеря от вендинг машините? Чайте да ме видите, бе, вие сигурно тук е голяма тъмница. Много ми е интересно. Некоя вафла сигурно. Не вдига. Остава, бе. Да не пускаш жетончета във вендинг машината.
Не, но отивам това да правя. Да, бе. Точно се обличам. Аз отивам на нощна разходка като близката вендинг машина, която е за хляб. Какво? За хляб? За хляб. Ходиш да мажеш фили и хлеб. Аз мислех между другото, че на мене ми е тъпо, обаче на тебе явно ти е доста по-тъпо, брат. Бензиностанциите са супер готини, да ти добре ли си? Аз сега какво да вечерям? Предложи ми нещо, което да вечерям от бензиностанцията, Криси. Дай ми идея. Извинявайте, ама за вечеря да ходиш на вендинг машина да си вземеш хляб. Просто ми звучи скандално тъпо. Искам да напишете и сега в коментарите, според вас днеска, на кой диетата, хранителния режим е най-предсакан? На Криси, на Анди или моя? Пишете в коментарите. Айде да тръгвам към бензиностанцията. Ето ме, приятели, както вече мога видите, навън е тъмно. Погледнете всички тези хора. Всеки отива на някъде. Някой да вечерят, примерно в ресторант, други се прибират вкъщи да вечерят със семействата си, но не. Аз се разхождам късно вечер, за да си взема хляб от вендинг машина. В какво се превърна живота ми? Да не забравяме също така, че тук във Виена в момента е много студено, а най-малумното от всичко – имам хляб в къщи. Опа, някакъв иска да и той се надпреварва в Шел да ходи. Ей, ей, за малко да не стигнем до бензиностанцията заради този жип. Ей, жип. Добре, пристигнахме. Айде да ходим си търсим вечеря. Ето я и вечерята. Шугувам се. Най-накрая дойде и вечерята, когато всичко чакахме. Айде го, пица пеперони! Пицата е най-вкусния джинс. Чао-чао! Джамбо пица пеперони! Да накъваме го! Ето ме в 9 часа на бензиностанцията с моята лека, здравословна вечеря, точно както Криската ме предизвика. Имам бил сокче от боровинка, челти барче на рул бар с черешка и този здравословен снак пише, че не е пържен, няма глутен и е с зехтин. Изглежда много странно. Според мен това ще бъде добро попадение и ще бъде вкусно. При това обаче искам да го видя Криси дали е стигнал до вендинг машината за хляба. В момента трябва да хапвам тази пица, докато тук правя едно домашно. В момента дай вероятно е на някоя бензиностанция и търси какво да яде. Докато още хапна тази вкусна пица, ето снимаме на банко. Перфектно! Като цяло днеска мисля, че аз съм най-добре с това предизвикателство. Не, изглеждат разочарован. Какво става, бе? Как няма да съм разочарован, бе? Аз съм пред автомата. Това е той. Къде е хляба? Това е проблема. Всичко е празно. Само и там отзад, най-отзад има едно парче хляб. Обаче, като натисна копчето, натискам копчето за хляба, не работи. Не, как не работи, бе? Той има едно парче хляб най-отзад от дъното на машината и автомата не работи. Вечерята си пред мен и не мога да си я купа, разбираш? Я клекни да видиш под машината някоя филия хлеб, нема ли паднала? Аз обаче ти се похваля, че изпълних твоето предизвикателство. Да, бе. Да, виж. Доказах, че на бензиностанцията може да се храниш здравословно и съм си купил само биоздравословни храни. Това е някакъв снак с брато с зехтин. Ето, Криси, хапни малко. Ужасен си! Брато, това знаеш колко е вкусно, бе! А, да, да, така забри се в лицето ми, яс. Много е вкусно. Хора, това е моята вечеря. Лека и здравословна. Ами, приятели, изглежда, че тази вечер, за съжаление, аз ще си легна гладен. Защо не работеше тази машина за хляб, бе? Буквално имаше едно парче хляб вътре. Моето парче хляб. И не можех да си го взема. Оставете един лайк на това видео. Всеки лайк, който оставите, е една филия хляб за мен. Лека нощ от мен. А сега към вашите въпроси. Какво ви вдъхнови да напишете книгите? Искахме да създадем един магически фентъзи свят, в който да ви поканим на едно завладяващо фантастично приключение и с трилогията през ключалката, мисля, че успяхме.
Дълго време ли я писахте? Писането, приятели, отне около 2 месеца, а през последните 30 дни дизайнерите в Sunday Habit работят всеки ден неуморно, за да създадат най-яките илюстрации, с които наистина историята дълживее на страници. За какво се разказва? Просто ще ви прочета краткото описание на гърба на кутията, в която ще пристигат трите книги. Всичко започва, когато родителите ти заминават на пътуване за няколко дни и оставят теб, по-малкият ти брат Макс и сестричката ти Бея на гости в къщата на Леля Тряс и Чичо Гръм. Една вечер заедно с Бея и Макс решавате да поиграете на криеница. Когато обаче откриваш скривалището си и решаваш да надникнеш през ключалката, тази игра се превръща в най-голямото приключение на живота ти, в което ще преминеш през три невероятни фантастични светове, а по пътя си ще срещнеш различни магически същества и чудни създания. Някои от тях ще искат да ти помогнат, но други определено ще се постараят да ти попречат да изпълниш мисията си. В книгата ще откриеш над 60 предизвикателства, загадки, пъзели и лабиринти, които ще трябва да разрешиш, за да може историята да продължи напред. Ами без да издавам много подробности, горе-долу е това. По колко страници има във всяка книга? Приятели, книгите средно са между 124 и 160 страници. Горе-долу. Коя от трите книги е най-забавна? Във всяка една от книгите има както весели и забавни комични моменти, така и по-емоционални, драматични и дори тъжни моменти. Някои от героите дори ще пожертват себе си, за да може главният герой, който си ти, да продължи напред. О, и още един въпрос, който много от вас ни задаваха: може ли да се поръчват книгите по-отделно? Ами не, хора, защото всъщност историята в трите книги е свързана. Тя е едно голямо приключение, началото на което приключение започва в книга първа, а края е в книга трета. Така че накратко можете да ги поръчате само единствено заедно трите книги в комплект през линка долу в описанието сайта на Sunday Habit. Предварителните поръчки ще продължат до 20 ноември.